започнах на 57 години да рисувам. Бивш концертмайстор на Пловдивската опера, Пловдивската филхармония преди 40 години и 30 и няколко години бях в Нидерландия, където бях концертмайстор на радиооркестъра, цигулар съм. И някъде около 2012 година получих потребност нещо друго да правя, освен да свиря на цигулка. Ние цигуларите сме малко странно племе, изобщо музикантите. Когато свириш на даден инструмент, ти изпълняваш автора, дали е Моцарт, дали е Бетовен, и можеш да промениш само твоето лично виждане към произведение. Не можеш да промениш една нота. И в един момент се прииска да имам свободата да мога да креирам нещо, защото изпълнителите, инструменталисти са интерпретатори и в най-добрия случай, ако имат приятел-композитор, заедно сътворят нещо, най-много стават са автори. Аз исках нещо от моята душа, от моя вътрешен мир да споделя с хората и затова започнах да рисувам. Да, тя е по-голяма, тя е най-голямата. Да. Чакай, че падна. Ядеш? Малко. Така, по някакво стечение на обстоятелствата бях в Холандия, той също живееше там и твореше. По това време беше концертмайстор на холандското радио. От там разбрах от нашите разговори, че той се интересува от изкуство и че иска да започне да рисува. И той постепенно с така моето поощрение започна да рисува и стигна днес вече на този етап от неговото творчество, което е за мен вече той е наистина един утвърден художник. Отдавна заедно сме тандем, така, ако мога да го нарека. На мен ми е много приятно да я срещам и да виждам нейните картини. След това бяхме и в Пловдив, в Стария град. Аз организирах изложба. А тук в Центъра по себепознание Орфей, мисля, че сме за втори или трети път пак заедно. На първите изложби участваше и певеца Васил Петров, който е график и рисува много хубаво, между другото. На някъде, където има хубав цвят. О, да, идеално. Само, че тук да. Да, малко така. Моето творчество се ражда спонтанно. Аз не правя никога специални рисунки преди това, просто започвам да рисувам и оставям ръката сама да върви, както се казва. Много от картините моите се казват видения, защото сънувам доста често и виждам неща и галактики и места, които са в моето съзнание. Това са видения в моята вътрешна галактика. Какъв творец сте? Какъв творец съм, старая се. Благодаря ви. Все така се случва, че не можем заедно да свирим, но аз и още свиря на цигулка. Други неща излизат. Аз бях в Нидерланд. Ще му дойде време нови срещи. Кога тръгвате за Белгия? Ами още 2 дена сме тук. Успех желая от сърце и на вас. Успех и на вас. И на вас. Културата е на изключително задно място във всички страни, не само в България. Аз съм живял 33 години в Нидерландия и сега се връщам оттам. Там става още по-страшно, отколкото в България. Разказвах го по пътя, като идвах насам на мой приятел, че много неща, с които си свикнал човешки контакт, вече отпадат. Тайно се надявам музиката и изкуствата да останат, макар че, доколкото знам, вече изкуственият разум може и да рисува. За композиране не съм толкова убеден. Прилично е, но не, чувал съм произведение. И човешкият фактор, душевността, мисля, че няма да изчезне, или поне се надявам, че няма да изчезне. Добре.
Въпросът е да е доряла, защото изпъква бялото с черното и въобще там придобива и цвят. Да, добре. Ние трябва да се обичаме и да сме свързани по някакъв начин, защото отчуждението води до много страшни последици. И това искам да помоля хората да продължават да си стискат ръцете и да поддържат жив контакт. Орфей за мен е един будител, наистина. Всеки един творец за мен е един будител. Особено ако творчеството му заслужава да, нали, както Мичо с неговата музика, така и аз с моите картини, да покажем на хората искрицата, която да ги заведе към светлината, да им покаже знание. Ако трябва да говорим за будители и хора, които навдигат хората, енергията на хората, може би първия би трябвало да бъде Орфей. И се опитваме да покажем светлината, която той е дал на хората. Това е светлината, да докоснеш, да дадеш на другия човек малко по-висока енергия, за да вдъхне и да си отиде да каже: тая вечер ми беше приятна. Както видяхте, наредихме нещата с Кремена и се надяваме на хубава публика тази вечер. Уважаеми гости, скъпи приятели! Добре дошли на откриването на тази прекрасна изложба Орфей – пътят на светлината, посветена на Денят на будителите. Орфей е нашият будител. Той е светлината вътре в нас, която се проявява чрез всеки един от нас. Символа на това, което сме ние, българите, траките, наследниците на траките по нашите земи. И за това сме посветили тази изложба на Орфей. Много съм щастлива, че за пореден път Юлиана Павлова и Мичо Димитров са заедно в съвместна изложба. Тяхното изкуство сякаш си говори. За мен е огромно удоволствие да бъда за пореден път на това прекрасно място, на което Юлиана ме доведе. И първата изложба беше нейна и вече ви познаваше и се обади. Каза: нямаш представа какво място и какви хора са. За съжаление, тогава нещо имах друго или пътувах, не можах. Но само 6 месеца по-късно се появихме тук и просто част от сърцето ми остана при вас. Тя беше един от хората, които ме подтикваше да рисувам, защото аз съм музикант всъщност, аз съм цигулар. Неговия будител. Ти си моя будител, да. Добре, ето ти го каза. Още веднъж да благодаря на всички вас за това, че сте тук и да ви прочета нещо много кратичко, което написах специално за вас и за Орфей съответно. Тази изложба е посветена на Орфей, будителят, чиято песен е пробуждала човешкия дух. Нека силата на изкуството, което ни завеща, бъде и днес искрата, която ни води към светлина и вдъхновение. Желая на всички ви тази изложба да ви дари със сила, вдъхновение и полет на духа.
да бъде музика в душите, да бъде любов и светлина. И най-вече, да, много светлина. И хубава енергия. Радвам се, че всички... Да.